В изказването си по повод затварянето на въздушното пространство от страна на Република Северна Македония, Черна гора и България, руският външен министр Сергей Лавров отправи критики към първите две страни, но не и към България. А знам, че обясненията, които ще чуем, ще бъдат много. Страните, които отказаха полета на руския правителствен самолет, Черна гора и Република Северна Македония, ще говорят, че така си им казали в Европейския съюз и НАТО – а тези алианси пък ще казват, че страните са взели самостоятелно решение. Но по този начин тези страни показаха, че не са самостоятелни държави. Обобщи Лавров, като пропусна по някакви причини България в този списък. Коментатори обясняват това с особеното отношение на руското правителство към България, която заедно с Унгария направи изключение да изпрати оръжия в Украина. Това явно дразни Запада и тия дни оттам издиктуваха на украинския посланник у нас, да провокира българските власти с искане за галбици и ракетни установки за залпов огън. При положение, че българският парламент взе ясно решение да не изпраща военна техника в Украина. Лавров сравни натиска на Запада върху балканските страни с разрушителните бомбандировки над Югославия през 1999 година, когато без обявяване на война над съседната ни държава се изсипаха стотици тонове бомби с обеднено ран, които разрушиха жилища, заводи, болници, църкви и телевизията в Белград. Жертвите бяха хиляди, а ракети падаха и в България.